Ето, приятели, опаковала съм си пратките и заминават за едната за Севлиево, другата за село Студена, област Перник, защото едното са билки за село Студена, област Перник и община Перник, а другото е за Севлиево, козметика, 2 шампуана против косопат и пърхот и за подхранване на косама и засилен растеж. То просто са против опрешивяване двата шампуана, а също, освен 2 шампуана против косопат и опрешивяване, има човека поръчка и за натурален дезодорант Талонит, който е прекрасен и има най-различни предназначения, затова той най-редовно го поръчва и за това, мили приятели, ви показвам как хубаво съм си опаковала пратките и съм си подготвила товарителниците. Едното с почтата ще замине, едното ще замине с кашончето за Севлиево, ще замине с Спиди. Ще дойде Спиди да вземе пратката. И така, в 16:30 съм говорила с Спиди да вземе пратките, за да може после в 17 часа аз да отида в почтата да изпратя това другата пратка, която е в пощенски плик. Айде, да бъдете живи и здрави и благословени. Прекрасен месец февруари ви пожелавам, да гледате моите видеа. Аз съм с телефон 0889 89 30 98 за поръчка на билки и продукти за здраве и ежедневна употреба. Бъдете живи, здрави и благословени от Господ, защитени и поръчвайте билки, бъдете здрави с билки. Айде, електронен магазин dimitrinkaalom777.com, да не пропусна да ви го дам и да имате и него. Така, хубаво съм ви ги наснимала така, да гледате как съм ги подготвила с